Темата на днешната беседа е историята на православната иконопис. Всички знаем, че иконата заема така основно място в православното богослужение, да заема основно място в нашия молитвен живот. Ние заставайки пред иконите, гледайки на иконите, ние възнасяме молитви към този, който е изобразен на тях. Това е основно правило, което даже е включено в догмата за иконопоклонението. Иконата, доколкото е възможно със средствата на изобразителното изкуство, подобно и на музиката, доколкото е възможно за средствата на музиката, тя изобразява духовни реалности. Иконата, чрез своя лик, чрез своето въздействие, което призивава към аскетичност, което призивава към духовен живот. Разбира се, говорим за православната икона. Е и проповед за духовния живот, която е насочена както към вярващите, но и към невярващите, които влизат в досег с православната икона. И руският известен богослов и иконописец Леонид Успенски даже казва по този повод, че ако в миналото църквата се е борила за светата икона, визирайки иконоборческия период, то сега в съвремието иконата се бори за църквата, чрез призива си към невярващите. Да започнем с историята на православната иконопис. Ако се обръщаме към история, според изкуствоведите, няма пряка връзка между традицията на иконописта и апостолите. И няма заповед на Господ Исус Христос. Тоест няма артефакт, няма физически образ, няма икона, няма стенопис, който да може да се проследи от апостолско време. Според тях. Но според преданието на църквата, ние знаем, преданието ни говори, че светия апостол Лука е бил живописец и той е нарисувал икона на Пресвета Богородица. На няколко от съвременните известни икони на Пресвета Богородица се приписва това, че те са нарисувани светия апостол и евангелист Лука. Но и пред това ние трябва да имам предвид, че самия апостол Лука е бил с езически произход. Т.е. той се обръща към юдейската вяра и впоследствие към християнството. От преданието на църквата ние знаем също така за нерукотворния образ на Спасителя. Има различни версии на това предание, но така същината е, че по чуден начин образът на Спасителя се е изобразил върху парче плат. И този образ е бил предаден на едески цар Авгар, който след молитва пред този образ частично се е изцелил от проказа. Преданието на църквата говори, че този образ се е пазил в Константинопол до превземането от латинците. Какво става с този образ нататък, ние не знаем. Съществува мнение, че образи, които са известни в Латинския Запад, всъщност представляват този неръкотворен образ. Има хора, които твърдят, и богослови и учени, че известната виториинска плащеница всъщност представлява този образ. Това твърдение не може да бъде категорично нито потвърдено, нито опровергано.
Така че Господ ни оставя в неизвестност по този въпрос. Но във всички случаи, разглеждайки историята на православната иконопис, ние не можем да не видим, че тя се корени в античната езическа традиция. Тъй като знаем, че юдейската традиция не позволява изобразяване на хора. Тоест, Иерусалимския храм е имал изображения, но на растителни орнаменти, имало изображения на херовими. Така че сравнителен, пак изкуствоведчески анализ, може да се твърди, че най-близо до християнската икона стоят така наречените фаюмски портрети. Те са от I до IV век. Намерени са в египетския оазис Фаюм, първоначално, после са намерени и на много други места. Те представляват погребални портрети на починали египтяни. И в тях те са така много ярък пример за антично изобразително изкуство. Защо казваме, че в Египет имаме антична културна традиция? Защото в Египет, след времето на Александър Велики, се заселват много гърци, а след времето, в което Египет влиза в състава на Римската империя, се заселват и много римляни. Тоест Египет става среда, в която се смесват както египетските традиции, така и гръцките и римските. Какво представляват тези портрети? Най-вероятно богатите египтяни са били, според древната египетска традиция, мумифицирани. Тоест изготвени са техни мумии. На мястото на лицето на починали се е поставил такъв портрет. Тоест ние виждаме как са изглеждали хората, чието мумии са намерени. Виждаме, че портретите са много реалистични, много живописни. Прекрасно изпълнени, но при тях има и така момент на идеализация. Виждаме едни големи очи, виждаме един спокоен поглед, който гледа все едно от отвъдното. Техниката, в която са написани тези портрети, е енкаустика. За тази техника стана въпрос, когато говорихме за първите иконописни изображения, намиращи се, т.е. имащи своя произход от Синайския манастир Света Екатерина. Част от по-късните портрети, т.е. от I до III век, портретите са написани в техника енкаустика. По-късните портрети са написани вече с темперни бои. Това, що се отнася до портрети, написани на дъска. Но ние знаем, че имаме много богата антична стенописна традиция, която е стигнала до нас чрез разкриване на стенописите в Помпей. Благодарение на това, че сградите в Помпей са били засипани с дебел слой вулканична пепел, тези стенописи са достигнали до нас в вида, в който те са били създадени. Запазили се много добре. И Помпей пострадва в края на I век след Христа. И ние виждаме едно изображение от Помпей, което също показва едно доста високо ниво едно доста високо художествено ниво на античните стенописи. Споменахме за различни техники
живописни техники. Говорихме за енкаустика, говорихме за темперни бои, за използване на темперни бои, говорихме за фрески, т.е. стенописи, които са рисувани в техника фреско. Нека кажем няколко думи за тези живописни техники, антични, които в последствие са възприяти от християнските автори на първи икони на религиозна тема и първи изображения на религиозна тема и първи икони. Какво придава цвета на дадена живопис? Различните цветове се придават от различни вещества, които наричаме пигменти. Тези пигменти биват или от минерален характер, или това са окиси на метали, или пръст, или пък има дори растителен или животински произход. Например, всички сте чували за пурпурния цвят, който бил цвета на царете императорите. Пурпурният цвят се е добивал от малки ръкообразни в античността, основно в градовете Тир и Сидон, известни от Светото Евангелие. Т.е. Господ укорява така богатите градове Тир и Сидон и всъщност част от тяхното богатство е натрупано благодарение именно на производство на пурпурно багрило, а с него оцветяване на пурпурна вълна, т.е. пурпурен цвят вълна или коприна, която се ценява изключително високо и само царете са могли да си го позволят и са имали право да носят такъв цвят дрехи. Известно е, че червен цвят се е получавал както от окис на желязо, така и от насекомо, наречено червица. И този цвят се е получавал именно от това насекомо най-разпространено до 16-17 век. И така, ние имаме вещество, което обикновено е сухо, стрито в прахообразен вид и то по някакъв начин трябва да бъде пренесено върху някаква твърда основа. Тази твърда основа, за да може да приеме това вещество, тя трябва да има някакви характеристики и най-често тази основната характеристика е тя да бъде недеформируема. Когато говорим за основа от дърво, това е сериозен проблем. Има иконографски техники, за да се осигури недеформирането на иконописната дъска. Също така основата не трябва да се напуква. Това също е проблем при работа върху дърво, затова върху дървото се слага слой, върху него се залепва плат, ленен плат. За това ще говорим в следващата лекция, когато описваме технологията на иконописта. Днеска искам само да обясня основните иконописни техники на полагане на багрило, на пигмент върху основа. Понеже пигментът е в прахообразен вид, той няма как да се закрепи както е върху основата. Затова този пигмент обикновено се разтваря и с него се произвежда боя. Какво представлява боята? Боя съдържа в себе си основно пигмент, т.е. това е цветното вещество. Тя съдържа свързващо вещество и разтворител. В някои техники някои от тези елементи липсват, в други техники присъстват всичките. При някои бои има и пълнители, но за тях няма да говорим подробно. Ще се спрем на свързващото вещество и разтворителя при 4 вида живописна техника.
При така най-добре познатото ви рисуване с акварелни бои, там нямаме свързващо вещество. Тоест при акварелните бои ние разтваряме пигмент в вода. При това положение е задължително пигмента да е много добре разтворен във водата, да не се утаява. И това се постига чрез много финно смилане на пигмента. Тоест, образува се нещо, което в химията наричаме суспензия, т.е. едно много хомогенно разтваряне на твърдото вещество в течността. И чрез четка ние нанасяме течността с разтворен в нея пигмент върху обикновена хартия или картон, който е много порест материал, т.е. основата е изключително пореста. Суспензията прониква в порите на хартията, водата се изпарява и пигмента остава затворен вътре в порите на основата, т.е. хартията или картона. По този начин ние може да рисуваме върху хартия или картон с водни бои. С каква е техниката при енкаустиката, т.е. при използване на тази живописна техника? При нея свързващото вещество е восък. Восък, към него могат да бъдат добавени смоли и восъкът се разтопява, смесва се с пигмент и вече този разтопен восък с четка или за шпатула се нанася върху основата, върху която се рисува. Думата енкаустика идва от гръцката дума евкастики, което означава горя, обгарям. Има се предвид точно разтопяването на восъка. Ето една съвременна установка за работа в тази техника енкаустика. Използва се плочка за палачинки. Тя се нагрява до определена температура. В тези кутийки имаме восък с разтопено бакрило, имаме палитра, в която се смесване на съответните бои. Получаваме нужния ни нюанс и с топло разтопен восък с бакрило рисуваме картина. Тази техника е доста трудна. И освен това, за да получим здрава боя, т.е. здрава повърхност, т.е. здрава картина, която да не се размеква, когато през лятото в Египет температурата стигне 50 градуса, а восъка по принцип започва да се размеква при температура 40 градуса. Е нужна обработка на восъка и чрез така прости химически методи температурата на восъка се повишава до 100 градуса. С това получаваме така наречения понически восък. И енкаустичните портрети се оказват много трайни. Освен, че те са с много ярки, с сочни, живи цветове. Там ли сме? Ние получаваме много трайни портрети, които са достигнали до наше време. В голяма степен благодарение на сухия египетски климат. Виждаме в левия портрет, че се използва и оцветяване с злато. Фона е златен, венеца на починалия също е от злато. Това злато се нанася чрез обмазване на плоскостта на картината с лепливо вещество и полагане отгоре върху него на много тънко златно фолио. По подобен начин виждаме тези форми на венеца. Там, където художникът искал да има златна някаква форма, рисувал е с четка съответната форма и докато тя е още леплива, е полагал златното фолио, с четка или с друг материал е изчиствал остатъка и се е получавал това изображение, това златно изображение с тази форма.
Това що се отнася до енкаустиката. Малко по-късно започва да се използва така наречените темперни бои. И по-специално яйчната темпера. Темпера идва от италианска дума темпераре, латинската дума темпераре, смесвам или смягчавам. И какво е нужно, за да направим темперна боя? За темперна боя ни е нужен пигмент, това е охра. И ни е нужна емулсия от яйчен жълтък. Всъщност самия яйчен жълтък представлява емулсия, т.е. в него пак хомогенно, на молекулно ниво са смесени, са свързани течност и масло. Тоест, за постигането на тази молекулна връзка се използва едно вещество, което се нарича емулгатор. Тоест, яйчният жълтък, той съдържа в себе си естествен емулгатор, представлява емулсия от течност и масло. Млякото също е емулсия. Вода и масло. Праве масло. Може към тази емулсия да се добави, например, друго масло, ленено масло, например. Може да се добави друга течност. Може да се добави вода или оцет или вино. Оцета и виното по принцип продължават дълготрайността на боята. Така. Смесвайки добре яйчната емулсия с пигмент, с багрило, ние получаваме суспензия, която нанасяме с четка върху основата. Основата също трябва да е пореста. Благодарение на порите в основата, емулсията с багрило проника в тези пори и при изсъхването си емулсията полимеризира, т.е. тя образува един тънък и много здрав филм, т.е. образува се на молекулно ниво една решетка, която задържа частичките багрило, пигмент и ги закрепя към основата. Докато боята, темперната боя, яйчната темпера е в течно състояние, тя е водоразтворима. Но след полимеризацията на емулсията, тя вече става водоустойчива. Обикновено картини, нарисувани с темперни бои, допълнително се покриват с лак. В древно се използвал лак, наричан олифа, който е представлявал преварено ленено масло. Този лак е запечатвал изображението, нарисувано с темперни бои. В момента съществуват най-различни други темперни бои по химичен състав. С тях няма да говорим. В момента се използват и маслени бои, които са на основата на масло. При тях химичният принцип е същия. Маслото, оставено да изсъхва, то полимеризира. Свързва пигмента към основата и ние получаваме боя. Следващата технология, която се използва от античността, е технологията за рисуване върху стена. Сега е известна от италианския il fresco, който означава на свежо. Същността на тази технология е полагане на водна суспензия на багрило върху мокра мазилка. Мократа мазилка, съжалявам, тук без химия няма как да минем, мократа мазилка има следната формула, т.е. тя съдържа в себе си гасена вар.
Гасената вар се получава от негасена вар, а негасената вар се получава от варовик. Тоест варовика, когато той се нагрее под висока температура над 900 градуса, ето е формулата на варовика, калциев карбонат. Той освобождава въглероден диоксид, разпада се на калциев оксид, който представлява негасената вар. Тя се полива с вода, при което калциев оксид свързва молекулите вода и получаваме калциев хидроксид, дихидроксид, което е молекулата на гасената вар. Гасената вар се смесва с инертни вещества. Това е пясък, това може да бъде мраморен пясък, това може да бъде речен пясък. И всъщност сместа варо-пясъчния разтвор представлява мазилка. Мазилката лесно се полага върху вертикална стена, понеже гасената вар има свойството на гел. Т.е. тя е мека, но същевременно заема определена форма. Т.е. гасената вар не е течна. Така че това гелово свойство на гасената вар помага да се полага варо-пясъчния разтвор като мазилка върху вертикални стени. Така. И след като се положи варо-пясъчен разтвор, веднага, още докато е пресен, се нанася пигмент с вода, т.е. водна суспензия на нужните ни пигменти, при което върта се свързва с атмосферния въглероден диоксид, образува калциев карбонат, който, пак повтарям, е вар, т.е. всяка суха мазилка представлява варовик, смесен с пясък. И в резултат да карбонизира калциевия хидроксид и отделя молекули вода. Това е схема на стена, върху която е положено багрило, разтворено във вода, при което при калцирането, при изграждането на калциевата решетка, молекулите или парченцата багрило биват обграждани от образувалата се минерална решетка кристална решетка на калциевия карбонат. И по този начин багрилото се закрепя за стената. Освен това се получава един много тънък слой, много тънък филм от калциев карбонат, който пък защитава допълнително багрилото. Освен това, още докато мазилката е мокра, когато се положи разтвора на багрилото, благодарение на дифузията се получава обмен между водата, която се съдържа в мократа мазилка, и разтвора на багрилото. Тоест, при това багрилните парченца, багрилния прах, той прониква по-надълбоко, заедно със своята вода, благодарение на дифузията в структурата на мократа мазилка, което допълнително спомага за здравината на полученото изображение. Този вид живопис е изключително устойчив, изключително здрав. Всички стенописи, които имаме от антично време, почти до наше време, са изпълнени с тази техника. Всъщност почти всички.
17-18 век се използва живопис върху суха мазилка, но там принципът е на смесване на багрилото с познатата ни ячна емулсия, т.е. там понасянето на изображението се става с технологията на ячната темпера. Има случаи на смесна техника, при която имаме боядисване първо върху мокра мазилка, получаване на много здрав първичен слой и добавяне на щрихи вече с ячна темпера. Друга техника за получаване на изображение върху стена е позната ви мозаика. Там е доста по-просто, няма химия. Ето изображение, ще се върна малко, ето изображение на снимка на рисуване в техника фреско. Това е архимандрит Патрик от манастира Свети Григорий Сенаит в Северна Калифорния. Той е ученик на Леонид Успенския. Той рисува изключително в техника мокро фреско, като за да може той да рисува върху прясна мазилка, върху мокра мазилка, да се полага в определена площ, т.е. площта, която той може за един ден да нарисува, преди мазилката да се втвърди. И това е принципа на рисуването на сценописия в тази техника. Т.е. рисува се единствено върху слоя, който е пресен и който художника може да изрисува, докато мазилката е прясна. Мозаика. Етимологията на тази дума не е така, тя е езическа. Тоест, тя идва от латински опус музеум, т.е. произведение, посветено на музите. Ние имаме зараждане на техниката мозаика в антично време, но тя получава своето пълно развитие, своя разцвет вече в християнско време. Техниката е проста, натрушават се малки парченца цветен минерал или цветно стъкло с такъв чук резец, с подобен резец върху тежка дървена основа. И тези парченца вече се залепят върху стената и се получава изображение, изключително трайно. Друга техника, тя вече не може да се нарече живописна. Това е получаване на изображение върху текстил. Тази техника също се използвала при производството на литургичен текстил, на облачения, на плащеници. Там имаме везене с цветни нишки върху такава основа, като тези нишки могат да бъдат и златни и сребърни. Друга техника тя се използва изключително рядко в църковното изкуство, това е техника на скулптурата. Тоест имаме барелефи, често върху слонова кост, имаме и дървени барелефи на светци или на библейски сцени от библейски сюжети. Кои са реално първите християнски изображения, известни на науката? Това са сценописите от римските катакомби. Те са рисувани от гонените християни, обърнати от езичниците. Съответно, онези от тях, които са имали умението да рисуват върху стена, са го правили на стените на
катакомбите, в които са се криели, в които се извършва тяхното богослужение. Сред катакомбите изображения имаме различни типове изображения. Първият тип това са символи или символични изображения. Това са, например, риба, кръст, птица, които имат своето християнско значение, натоварени с смисъл, който свързва, който отвежда към реали на нашата вяра. Например, това изображение на птицата Феникс, това символизира Христа, възкръснал от мъртвите. Имаме интересни изображения в римските катакомби, които представляват сцени от античната митология, но които са преосмислени в християнски контекст. Например, тук имаме изображение на Орфей, който свири на лира и към него идват или са събрани животни. Орфей тук изобразява Христа, който чрез Словото си събира души към себе си. Имаме и конкретно картини на библейски теми или икони. Това е сюжета Добрия пастир. Много разпространен в античността. Също така в римските катакомби имаме изображение на Христа, вече съвсем така схематично и иконично. То изобразява Христа в вида, в който ни е познат от обичайните православни икони, т.е. като мъж на средни години, с къса брада и с дълга коса, с нимб и с съответните букви алфа и омега. Това са първата и последната буква от гръцката азбука, която означават началото и края. Също така имаме изображение на Рождество Христово. От тук проследяваме традицията на изобразяването на Пресвета Богородица с младенеца Христос в ръцете си. Всъщност това е първото изображение на Пресвета Богородица, това е във II век от катакомбата на Прискила. Но по-късно изображение от катакомбите на Комодила, това е от IV век и той е съвсем издържано в иконографски дух. Пресвета Богородица е с тъмно кафяв мафорий. Мафорий се нарича покривало, което омъжените жени се носили в античността. Има нимб. Пресвета Богородица е обърната фронтално към гледащия, т.е. това е чист фас. Изображението е спокойно, има оголемени очи и правилни пропорции на лицето. Видяхме примера от катакомбната живопис. Пак повтарям, катакомбната живопис е правена от християни от езичниците. Тоест тя изобразява състоянието на Христовата църква време на гонение. Тя показва процес на установяване на иконографската традиция и тя показва пример за мисия чрез изображение, насочено към езичниците, в чиято култура, в чиято традиция, в чието начин на мислене изображението има много голяма роля. Извинете, това ще го кажа по-добре. Катакомбната живопис разкрива света на реалната християнска църква в цялото му разнообразие. Това е църква, чиято иконографска традиция е в процес на формиране, църква в интензивен диалог с езическия свят и активна мисия сред езичниците. Стигаме до византийската
иконографска традиция. Това е традицията всъщност на неразделение, единния до тогава християнски свят, традицията на източната част от Римската империя, както и на западната част от Римската империя. След Пиланския едикт, след даването на свобода на Христовата църква да извършва мисията си в света, започва бурно строителство на християнски храмове, на големи базилики, които биват украсявани с мозайки, биват украсявани с стенописи. Така най-добър пример за ранна византийска мозайка ние виждаме в мозайките от Равена. Това са мозайки, направени в 5-6 век. Равена има много особено място в християнска Европа. Тя в много кратък период от време е и столица на Западната Римска империя. Тя е град, който е владян от арианите на остготите по времето на техния цар Теодорих I. И освен това, Равена е и град, принадлежащ на източната Римска империя, на Византийската империя. В Равена има няколко църкви, няколко ранно-християнски църкви, в които са запазени забележителни мозайки. Вие виждате, че мозайките, например, на тази снимка са с много ярък, с много наситен цвят, са много живи и много експресивни. На тази мозайка са изобразени тримата влъхви, които носят дарове на Христа. Тази мозайка е от храма, построен от арианския крал Теодорих I. Храмът се нарича, храмът е посветен на светия Полинарий, първия епископ на Равена. И понеже има друг храм в Равена, който е посветен на светия Полинарий, т.е. се нарича храм на светия Полинарий Нови. От същия храм е и следващото изображение. Ние виждаме в средната част на кораба, на базиликалния кораб, изобразени ред от светии мъченици. Те са обърнати към Спасителя Христос, който просто не е влязъл в този кадър, който се намира в приолтарната част. Мъчениците са изобразени като римски граждани в римски одежди. В друга равенска базилика, посветена пак на светия Полинарий, но наречена на Инкласе. Това е вече базилика, построена във времето, когато Равена е в византийска власт. Има и в конката над олтара изобразен кръст. Вляво и вдясно имаме светите пророци Моисей и Илия, а до кръста имаме 3 агнеца. Това е символично изображение на преображение Христово. Тоест, вместо Спасителя в средата имаме изобразен само кръст, вместо апостолите Петър, Яков и Йоан имаме изобразени 3 агнеца. Отдолу под това изображение имаме изобразен светия Полинарий,
който призовава своето паства, тук пак изобразено като агнци, като овци. Образът на агнец и добър пастир, както споменах, е много популярен в това време и ние го виждаме в ротондата, в мавзолея на Гала Плацида, която е дъщеря на римския император. Това е, мисля, по-познато ви изображение на добрия пастир. Той е спасител, изобразен като млад, без брат юноша, около който са насядали или стоят овци, т.е. Христовите овци. Виждате тук изключително богатата орнаментика. Подобен изображение, мозаично изображение от този период може да се види в ротондата Свети Георги в Солун. Това също е изключително богато. Също така и в Синайски манастир Света Екатерина имаме изображение на преображение Господне, но вече в обичайния ни вид, т.е. на него са изобразени всички спасители и апостолите вече като хора, като личности. Тук може да се види и сходство на решението на края на конхата в този храм с решението, което имаме при нас в нашия катедрален храм. Имаме подобен орнамент, имаме изображение на кръста, имаме и медальони със светци. Тук в случая мисля, че са изобразени свети апостоли, а отстрани, това го нямаме при нас, това странично изображение, изображение на светите пророци. Ние имаме много добре и много наброй запазени мозаични ансамбли, но за съжаление почти нямаме оцелели примери на стенописни изображения от това време. Едно от малкото такова изображение, оцеляло до нас, е това изображение от манастира Пресвета Богородица от Русияни на остров Наксос в Гърция, или пък в Римската църква Санта Мария Антиква от 8 век. Причината за това се крие в иконоборческата трагедия, която настига църквата малко по-късно в 8-9 век. Иконоборците тогава са разрушавали стенописите, които са намирали в православните храмове. Иконоборците също така са унищожавали и иконите на дърво. Затова ние нямаме пример на икона, която е датирана по-рано от 6 век. Най-ранните икони, които са достигнали до нас, са съхранявали в Синайския манастир Света Екатерина. Този манастир е бил далече от бурните събития, ставали по време на иконоборческото гонение и може би това е била причината те да се запазят там. Имаме синайски енкаустични икони, т.е. рисувани в техника енкаустика от 6-7 век. Може би добре познатата ви икона на Христос Пантократор от 6 век. Христос Пантократор е така много разпространен иконографски тип, при което Спасителя държа в едната си ръка Светото Евангелие, с другата си ръка благославя. Изображението на Спасителя е живописно, реалистично. И тук прави впечатление, че
лицето на Спасителя е асиметрично. Тоест, ако лявата страна е много хармонична, дясната страна не е. Има изкуствоведи, които се опитват да дадат някакво богословско определение в това, да предугадаят намерението на художника, който е изрисувал Спасителя по този начин, че той е изобразил в двете половини божествената природа и човешката природа на Спасителя, т.е. в лявата хармоничната природа е божествената, в дясната по-нехармоничната и по-напрегната е човешката, но това са, разбира се, догадки. Това икона е рисувана върху дъска. Това не е стенопис. Има много инкаустични икони от този период, които са намерени в манастир Света Екатерина. Много от тях са попаднали в различни европейски музеи. Друга известна икона е иконата на Пресвета Богородица на трон. Изображението, при което имаме Божията майка седнала върху трон и държаща Спасителя, се нарича обикновено панахранта, т.е. на гръцки това означава непорочна. Отляво дясно на Божията майка са мъчениците Теодора и Георги. А зад тях виждаме двама ангели. Изображението на Божията майка на мъчениците е направено според иконографските правила, т.е. е статично, те са обърнати фронтално към гледащия. Изражението на лицата им са спокойни, докато в изображението на ангелите ние виждаме, че те са обърнати в 3/4 обрат, те гледат нагоре, което може да се смята като някакъв отглас от живописната антична традиция. Има изображение на свети апостол Петър, той вече от 7 век. Също виждаме, че той е доста живописно. И че Божията майка в дясно, на Спасителя по средата и на мъченик, неизвестен мъченик, иконата не е написана. През 8 век сред синайските икони се намират вече икони, написани в темперна техника, в яйчна темпера. Това е изображение на Христовото разпятие. Това е първото известно за историците изображение на Христовото разпятие. Тук виждаме Божията майка, светия апостол Йоан Богослов. Отляво имаме един от разбойниците, преданието ни прави известно неговото име, то е Гестас. За съжаление, иконата е с нарушена цялост и в ясна страна липсва втория разбойник. Това са основните известни типове изображения, които ние имаме до иконоборческия период. Иконоборческия период е изключително съществен и важен за историята както на Христовата църква, историята на догматичното разкриване на християнските истини. То е важно и гледаще на
изучаването на историята на иконописта. Има много причини за иконоборческата смута, за иконоборческото движение, за иконоборчеството като такова. За съжаление, той вълнува Христовата църква повече от 100 години. Исторически ние знаем, че е имало известни християнски епископи, които са били против изобразяването на иконите, против изобразяването на Спасителя, изобразяването на Светците и Божията майка. Голяма част от тях са еретици. Много ярък от тях е Севир Антиохийски, предводител на миафизитите. Конкретните причини за възникването на конкретното гонение срещу иконите, то е подето от императорската власт. Първият император-иконоборец е в Исавър. Причините за иконоборчеството са няколко. Те могат да се групират в отделни групи. Една от тях е политико-социална причина. Ние имаме зараждащ се, т.е. родил се и набрал голяма сила ислам, който притеснява Византийската империя от изток. Ние знаем, че ислама не позволява изобразяване по какъвто и да е начин на живи същества. Водят се дебати, има полемика с исламски богослови и православни богослови. Тази полемика достига, има и своите политически отражения. Императорите са търсили начин да неутрализират исламската заплаха, включително и по дипломатически път, като управниците са виждали част от мерките за дипломатически подход към мюсюлманите е борбата или премахването на изображенията в православната църква, установяването на иконоборческо разбиране, иконоборческо възприемане на традицията в църквата. Има социален аспект възникването на иконоборчеството, а то е именно желанието да се превъзмогне или да се намали силната социална роля на църквата в това време. Църквата е притежавала много големи имоти, църквата е била и чрез тези имоти църквата е имала и своето политическо влияние. Освен това, духовенството започва да участва много активно в обществения живот на империята, до степен, че дори има куриози, Ава Теодот, монах, през 695 година става министър на финансите на императорското правителство. И през 715 година дяконът от храма, Константинополския храм Света София, е назначен за главнокомандващ на армията. Което е абсурдно, но това е било реалността в това време. Освен това, империята е преживявала тежки военни поражения, както от мюсюлманите, така и от нас, от българите, по това време. И императорът е придавал тези поражения на това, че Бог се гневи срещу християните, понеже християните почитат иконите, а иконите са идоли, т.е. Бог се гневи срещу византийците, понеже неговите поклонници са идолопоклонници. Що се касае вече за конкретните верови причини, не е тайна, че много голяма част, както от
управниците на Византийската империя, така и от духовенството, се присъединяват към иконоборческото движение и започват да гонят защитниците на светите икони. Това гонение е изключително жестоко, да се сравнява с гоненията при Диоклетиан. И за да разберем защо и духовници се включват на страната на иконоборците, трябва да разгледаме и техните основания. Първо, те се позовават на старозаветната заповед да не се правят изображения. Да, ние имаме тази старозаветна заповед. Тя е оборвана много пъти, но ние знаем, че Спасителят, идвайки в света, приемайки плът, е бил видим за хората и той е могъл да бъде изобразен. Има и други доводи, с които се оборва тази претенция на иконоборците. За съжаление, в църковния живот по това време имаме и много негативни фактори, които са спомогнали са дали повод на иконоборците да критикуват православните. То е, че много се разпространил един вид фетишизиране на иконите, т.е. едно поклонение на самото вещество на иконата, а не на изобразение на него. Какво имам предвид? Често са се извършвали литургии върху изображения на свети икони. Имало е случаи, в които икони са се взимали за кръстници или за наставници при монашеско пострижение. Имало е случаи, в които се е взимало частичка от боя на света икона, която се е слагала в светите тайни и с които хората се причастявали. Разбира се, това не е могло да не скандализира мислещите хора и е давало повод на иконоборците да укоряват православните в това, че те са реално идолослужители, т.е. те правят от иконите идоли. Разбира се, тук трябва да си спомним отново оправданието на иконопочитанието, дадено от свети Йоан Дамаскин, че православното отношение към иконата е това, че почитайки образа, нашето почитане, т.е. частта въздаване върху образа, преминава върху първо образ, т.е. към този, който е изобразен. Има и друг довод, който представя иконоборците, че той е подобен на довода на съвременните протестанти, че за изобразяване на икони, за иконопочитание никъде не се говори в свещеното писание на Новия Завет. Разбира се, православното на това отговаря, че иконописта и иконопочитанието е църковна традиция, както и много други църковни традиции, които не са упоменати в свещеното писание, но което е утвърдено от църквата и то е възникнало по вдъхновение на Светия Дух. Имало и друг проблем, на който са обръщали основателно внимание иконоборците, че е имало много случаи, когато иконите не са се рисували правилно. Тоест имало е живописни, чувствени изображения на светците или Спасителя и Божията майка, което, разбира се, не е приемливо. Такива изображения са съблазнявали хората. Имало или пък обратната тенденция да се правят много груби, примитивни изображения, което също е неприемливо. Но така основният богословски довод на иконоборците е следния. Вие изобразявате Спасителя, изобразявайки го като човек, ви изобразявате неговата човешка природа. С това вие принизявате неговата божествена природа, която няма как да изобразите в изображение. Тоест тук имаме една несиметрия в отношението към Спасителя, в който имаме
съчетаване на божествената и човешката природа. На това православните отговарят: ние не изобразяваме природата, а ние изобразяваме личността, ние изобразяваме божествената ипостаза, в която вече са съчетани и божествената и човешката природа. Прекрасно описано в определението на Четвъртия Вселенски събор. Те са съчетани неслитно, неизменно, неразделно и неразлъчно. Тоест тези четири думи носят много дълбок богословски смисъл в описанието на начина, в който се съчетават божествената и човешката природа в личността на второто лице на Света Троица. Иконоборците са вземали връх в определени периоди. Даже през 754 година те успяват да направят един иконоборчески събор, който установяват иконоборчеството като догмат. И осъждат православните, осъждат иконопочитателите. Но при императрица Ирина през 787 година, благодарение на нейните усилия, с помощта на патриарх Тараси, се възстановява иконопочитанието. Свиква се Седмия Вселенски събор, при който са били поканени освен защитниците на светите икони, и иконоборците. И е било провъзгласена пълна свобода за обмен на мнения. И именно на този събор се опровергават всички богословски доводи на иконоборците. Догмата за иконопочитанието, той е така доста дълга като формулировка. Ето това е малко... Ето така извадки от догмата за иконопочитанието. На иконата следва да се въздава почтително поклонение. Не с истинското богопоклонение, което според нашата вяра подобава само на божественото естество, но почитане като онова, с което се отдава чест на изображението на честния животворящ кръст на Светото Евангелие. Защото честта, отдавана на образа, минава върху първообраза. И който се покланя на иконата, покланя се на съществото, изобразено на изобразение на нея. Това е според синодалния превод на изказания, т.е. определение на този събор, догмат за иконопочитанието. Но да се върне малко на стратегичния период на иконоборството. Иконоборците, те също твърдят, че са християни, те също участват в богослуженията. Иконоборците, духовници, извършват богослужения в храмове. Но, съгласно заповедта на императора, всички изображения на светци или на Господа или на Божията майка са премахнати от централните столични храмове, от храмовете на големите градове. И в тези храмове все пак се поставят изображения на Светия Кръст, например. Подобен пример имаме в храма на Света Ирина. Това е не на мъченица Ирина, а на Христовия мир. Всички изображения на този прекрасен храм са премахнати и е поставено единствено едно изображение на кръста в ултара. Също така много богато се украсяват храмове с растителни орнаменти. И такъв пример ние виждаме, колкото е да е странно, в джамия в Дамаск, която е украсена от византийски художници. И ето пример за орнаментика от времето на иконоборството.
Така иконоборците не се противят и на изображението на така наречения приготвен престол. Т.е. това е престол на бъдещото царство, на второто пришествие, на който ще седи Спасителя да съди света. Подобно изображение, между другото, имаме и ние в нашия катедрален храм. То е в най-високата част на алтарната апсида. Това е много разпространено византийско изображение. То не е иконоборческо, то е православно изображение. Но специално за иконописта в нашия храм ще говорим на следващата беседа. Така, това са периодите, т.е. това е събитията в първия период на иконоборчеството, след Седмия Вселенски събор, когато се възстановява иконопочитанието. Имаме период, в който се властват управници императори, които са иконопочитатели. Но това изображение, така, част от изображение на Седмия Вселенски събор е изобразена императрица Ирина и император Константин, шести нейния син. Император Терасий, мисля, че е тук. За съжаление, обаче, през 813 година император Лъв V възстановява иконоборчеството. Този период е по-кратък, той е 30 годишен и единствено царица Теодора възстановява почитането на светите икони през 843 с помощта на патриарх Методий. И това второ възстановяване на иконопочитанието ние почитаме като тържество на православието. Известна ви е тази икона, това е стенопис от криптата на Руската църква. На нея е изобразена императрица Теодора, малолетния бъдещ император Михаил, защитници на светото православие, свети Йоан Дамаскин, Теодор Студит, Юники Велики, мъченица, преподобна мъченица Теодора, която пострадва, защитавайки икона на Спасителя. Може би спомняте нейното житие, когато император Иконоборец праща войници да свалят икона, която е била на висока стена в Константинопол. Войник се качва да свали иконата, а тя бута стълбата и войникът пада и умира, за което иконоборците убиват света Теодора, за тя е преподобна мъченица. В средата на иконата имаме изображение на Божията майка Одигитрия. Одигитрия е иконографски тип, в който Божията майка държи Спасителя. Спасителя благославя, за съжаление, качеството е лошо, Спасителя благославя с една ръка, а в другата държи свитък или Евангелие. Икона Одигитрия е присъствала на събор, който е възстановил иконопочитанието по време на императрица Теодора. И така, периодът след иконоборческите борби, т.е. от средата на 9 век до 14-15 век, е време на най-голям разцвет на византийската иконопис и на византийската стенопис и мозаики. Ето имаме пример за вече след иконоборческа мозайка от храма Света София в Солун от 9 век. Това е изображение на Възнесение Господне. Целият този период от 9 век до 14 век е белязан с различни течения в иконописта. С какво се характеризират тези течения? С различни идеи, които се влагат при написването на иконите, с различни стремежи, с различни стилове в изобразяването на
светите образи. Първият период се нарича Македонски ренесанс, 9-10 век. Защо се нарича Македонски ренесанс? Понеже това е времето, в което царува така наречената Македонска династия. С какво се характеризира този период и защо е наречен Ренесанс? Наречен е Ренесанс поради повишен интерес към античните стилове. Този период се характеризира с една по-засилена живописност, с една по-голяма естественост в изобразяването на човешките образи. И ето пример от този период. Това е миниатюра от 10 век, изобразяваща битката на Давид и Голиат. Имаме почти антично изображение като стил. Ярко, динамично. Този период се последва от един коренно обратен подход, така наречения аскетичен стил, началото на 11 век. Тоест, стилът се насочва в посока на силното, приелото голяма сила в след иконоборческия период, монашеско аскетично движение. Имаме една схематичност, имаме една удохотвореност, имаме една изтънченост на изображението. И пример от този аскетичен стил е действие с манастира Света Екатерина в Синай. Друг пример е от манастира Преподобни Лука от 11 век, 50 и отново готовения престол. Също това изображение е много прилично от това в нашия катедрален храм, тъй като се намира в центъра на купола. От същия период имаме и прекрасното изображение на Деисис от Великата църква Света София в Константинопол. Какво наричаме Деисис? Деисис означава моление от гръцки и обикновено в иконографския тип Деисис имаме в средата Спасителя и в страни от него фигури, в случая на Божията майка на Свети Йоан Кръстител, които са наклонени към Спасителя, с което те символизират моление. По-късно ние ще видим развитие на този иконографски стил, където имаме цели редици от светци, които са в подобна поза, наклонена към Спасителя. И символичното значение на този тип изобразяване на светците е, че те се молят. В 12 век следва... ето на също един пример от аскетичния стил от 11 век. Това е мозайка от Киевския храм Света София Божия премъдрост, която е изработена от византийски майстори. Този иконографски тип се нарича оранта. Оранта означава така много древен тип изобразяване на молеща се личност, т.е. това е личност, която е с вдигнати ръце, в случай Божията майка. Ето е стенопис вече от пак храм Света София Божия премъдрост, този път в Охрид. Божия майка, анахранта, т.е. ако тя е на престол и държи Спасителя, този иконографски тип се нарича анахранта. Имаме празничен ред, т.е. възниква вече традиция да се рисуват на широки дъски изображения на господски или богородични празници
И тези дъски се помащат върху иконостасната преграда, т.е. това времето на зараждането на иконостасната традиция. Този период е следвал така наречен комненовски период, 12 век, от династията Комнини. Тук имаме едно така отново възвръщане към класическата форма и към хармоничността на образа, в противовес на така много строгата аскетичност на предишния период. Ето, например, иконата на Свети Григорий Чудотворец от 12 век. От същия период е добре познатата ни Владимирска икона на Божията майка. Това всъщност е византийска икона. Тя пристига в Русия около 1131 година. Подарена е на княз Юрий Дългоруки от Константинополския патриарх Лука Христоверк. Така че това не е руска икона, това е византийска икона. В комненовския период имаме така едно странно течение, наречено комненовски маниеризъм. При него имаме така търсене на експресивност, на едно нарушаване на хармонията в изображението, в посока търсене на опит за предаване на по-голяма одухотвореност. Тоест това са едни малко неестествени пропорции, едни малко неестествени пози, едни така неестествени витиеватости. Така Николай Шелехов рисува в така и подобен стил. Но това е икона на Благовещение от Сина от края на 12 век. Комненовския период е така едно леко поглеждане към античния класически стил. Имаме следващия период, който няма име, той не се нарича по името на царстващата династия, просто се нарича период на 1200 година. В него, т.е. е 13 век, в него имаме едно възвръщане към спокойствие, на монументализъм. От това време имаме, например, тази икона, това е сценопис от манастир Свети Богослав от остров Патмос. Христос Пантократор, това е детайл от иконата Христос Пантократор, от Хилендарски манастир, отново от 13 век. След това имаме следващо обръщане на търсежа на иконописците. Нарича се Палеологовски ренесанс. Това е времето на Палеологовата династия, е времето на най-голям разцвет в църковността и църковното изкуство преди падането под турска власт на Византийската империя, Константинопол и Балканските страни. Палеологовия ренесанс, при него също вече са характерни едни естетизирани форми, което е повлияно силно от античното минало. Като икона на 12 апостоли, има много силна динамичност в позите на апостолите, живописност. Имаме изображение на Христовото възкресение, слизането в ад, от манастира Хора в Константинопол от този период, 14 век. Всъщност това изображение е повторено в нашия катедрален храм на западната стена под свода. От палеологово време имаме нещо много така скъпо за нас. Това е палеологовата плащеница, подарена на Охридския архиепископ. Тя се пази в Националния исторически музей.
Това е пример за иконографско изображение вече върху текстила с шевица. Изключително богато. Има огромно количество златни, сребърни нишки. В реставрацията на тази плащаница са участвали нашия норияш. Тази плащаница има и сериозно така важно историческо значение. В надписа, който е написан по заръка на императорен Андроник II Палеолог, пише: "Поменаваме пастирил на българите, император Андроник Палеолог." След палеологовия, така наречения палеологов период, имаме период в живота на православната църква на Балканите, който се характеризира с един много напрегнат и силен спор във връзка с разбирането на теворската светлина. Това са така наречените паламитски спорове и последвалите ги паламитски събори. То е свързано и с възникването и разпространението на исихастското движение. И иконописците се опитват да пресъздадат отглас от този спор чрез едни специфични похвати в рисуването на иконите. И то е много резки и силни бели щрихи в изобразяването на образите. Това е Христос Пантократор от 14 век. Друга много известна икона, която също носи тези белези, това е иконата на свети Григорий Палама. Ето също виждаме около очите много резки щрихи, бели, чрез които иконописците са се опитали да изобразят богословското разбиране на възприемането на теворската светлина. Споменах за така барелефни примери за така иконографско изобразяване на светци. Те са изключително редки. Тук съм дал снимка на изображение на барелефа на светин Георгий Победоносец. То носи така иконографски черти и то се намира в село Галища, Косторско, Егейска Македония. Това е селото, от което са предците на митрополит Фотий по бащина линия. Тоест те са се молили в този образ. Така. В този период, след иконоборческия период, имаме вече установяване на една система на живописна храма на Византийския храм. Програмата на Византийския храмов живопис придобива една строго канонични черти в този период. Най-разпространеният тип храм, строен тогава, е кръстокуполния храм, кръстокуполната базилика или храм. В купола най-често се появява изображение на Христос Пантократор в медальон. Ние с Божията помощ ще имаме такова изображение на Христос Пантократор в медальон в средата на свода на нашия катедрален храм. Това изображение вече е нарисувано в реален размер. И в момента се работи върху останалите изображения от целият комплекс композиционен, който ще бъде наведнъж
вече монтиран в свода на нашия катедрален храм. На следващата ни беседа ще го покажа, ще говорим върху сценописите на нашия катедрален храм. Това е малко отклонение, т.е. стандартно в Византийския храм в средата на куполата се изобразява Христос Пантократор. Както видяхме, примера на Христос Пантократор, който рисува архимандрит Патрик. Когато говорихме за техниката фреско. При това положение образът на Божията майка Оранта е най-честия, който се изобразява вече в храмовата апсида. Видяхме няколко примера от 11 век. В Охрид, в Киев и в Константинопол, мисля. В нашия храм имаме изображение, което прилича на Оранта, т.е. Божията майка е в цял ръст, но то е от иконографски тип, от дигитрия, понеже Божията майка не е с дигнати ръце, тя държи Спасителя и Спасителя благославя с дясната си ръка. Тоест тук не трябва да се бъркат двата типа изображения. Характерно за след иконоборческия период е, че стенописите в храмовете стават много наситени на изображения. Тоест, ако в храма Света София в Константинопол ние имаме малко на брой, но големи монументални изображения, започва тенденция изображенията да стават много по-ситни и много повече на брой. То да се изобразяват много повече светци, много повече сцени от господските празници, от библейски сюжети. При това се възприема в ултара, иконографските изображения в ултара, да са прототипи на Евхаристията. Прототипи имаме библейски, т.е. старозаветни прототипи. Това е снимка от храма Света Ксения във Варна. И тук един от старозаветните прототипи на Евхаристията, това е жертвоприношението на Авраам. Друг прототип е неопалимата купина. Обикновено в източната част, в централната част на апсидата се поставят изображения на Спасителя, на светците, автори на литургии. В този случай, например, е свети Йоан Златоуст, свети Василий Велики, т.е. винаги имаме централно тяхно изображение, както и тук, свети Йоан Златоуст, свети Василий Велики. В нашия катедрален храм имаме добавени, освен това, и свети апостол Яков и свети папа Григорий Двоеслов. Свети апостол Яков е автор т.е. се смята за автор на Яковата литургия. Разбира се, не в вида, в който ни е известна сега. На свети папа Григорий Двоеслов църковната традиция приписва авторството на преждосвещената литургия, литургията на предварително светените дарове. Освен това, много често, когато има възможност в ултара, се изобразява композицията на причисляването на светите апостоли. И ние виждаме тук Светия престол и Спасителя от едната страна причислява с светата чаша шестима от апостолите, а от другата страна ги причислява с светото тяло. Това е почти задължителна композиция в повечето византийски храмове от това време. Около ултарната апсида, както и в нашия храм, се изобразява обикновено сюжет на богоявление, т.е. от лявата страна имаме Божията майка, от дясната страна
имаме, от лявата страна имаме Архангел Гавриил, от дясна страна имаме Божията майка. Що се отнася до иконостасите, класическия византийски иконостас има един ред, както е и нашият иконостас в катедралния храм. Има редки случаи, например на остров Крит, когато имаме повече редове. Многоредовия иконостас започва да се развива на руска почва. И тук имаме доста стар иконостас, мисля, че от 14 век, в град Владимир, в храм Успение Богородично, чието автор се смята преподобни Андрей Рублев. И какво имаме тук? Тоест, това е вече частта над царските двери, т.е. царските двери са тук долу. Имаме ред, който е класически за композиционното решение Деисис, т.е. имаме Спасителя по средата. Този тип изображение на Спасителя се нарича Спас в силах. Т.е. Спасителя седи на трон, около него херовими. Около него са всъщност изображения на четиримата евангелисти в техния символичен вид, образ на животни и на ангел. Спасител държи Евангелие и благославя. И около него в молитвена поза. Тоест, това, че светците в този ред са наклонени към Спасител, това означава, че това изразява молитвена поза, това означава, че те се молят. Следващ ред имаме празничен ред, т.е. тук са изобразени Господските и Богородични празници, а нагоре имаме изобразени светци. Повечето от тях също в молитвена поза. Така, разказвайки и описвайки различни икони, споменах за типове иконографско изобразяване на Спасителя и на Божията майка, но нека се запознаем по-систематично с тях. Най-разпространеният тип изображение на Спасителя, това е пантократор. Отново ще кажа, той изобразява Спасителя, благославящ с дясна ръка и с Евангелие в лявата ръка. Следващия тип е неръкотворен образ, т.е. имаме само изображение на лицето на Спасителя в кръст, понякога той се изобразява и на плат, на парче, като така стилизирано парче плат. Има изображение Спас Емануил като отрок. Има така много известно изображение на сестра Магдалина. Спас Емануил. Относно изображението на Божията майка, те са много повече. Типовете икони на Божията майка са над 200, но основните от тях са следните. Първото е Оранта. Тоест, това е Божията майка с вдигнати ръце. Вдигнатите ръце изобразяват молитвена поза. Следващото е Одигитрия, т.е. Спасителят благославя с дясната ръка. Друг тип изображение на благовещение на Божията майка. Елеуса. Елеуса е подобна на Одигитрия и има мнение, че то произлиза от изображението на Одигитрия. При него Спасителя е приближил бузата си до бузата на Божията майка и обгръща с лявата си ръка. В случай лявата ръка не се вижда добре, но има и други примери на този тип изображения, които се вижда добре лявата ръка. Мисля, че Владимирска беше също този тип. Друг тип изображение е Панахрanta, т.е. непорочна. Това е добре позната ви икона Сецарица. Характерно за Панахрanta е, че Божията майка в цял ръст седи на трон и държи на коленете си Спасителя.
Това са типове, които се развиват в периода от иконоборчеството до падането на Византия, на Балканите под турска власт. Какво може да кажем за развитието на иконописта в България? Историята на иконописта в България. Разбира се, то е свързано с приемането на християнството в България като официална религия и така обособяването на Преславския църковно-културен център, така наречената Плисково-преславска култура. За нея е много характерна един особен тип икони. Това са керамичните икони. Има керамична икона на мъченик Теодор Стратилат от Преслав от 10 век. Ако не се лъжа, тя също се намира в Национално-исторически музей. В периода на второто българско... Така не са запазени други образци на иконографско изкуство от Първото българско царство. Имаме някои вече от Второто българско царство. Разбира се, българската иконопис се повлиява от иконографските течения, иконографските стилове, които се, както видяхме, сменят, развиват в Византия. В епохата на Второто българско царство имаме така едно разделяне на иконописните течения. Едното е народно, т.е. с по-прости, по-живописни, по-прости, лесни за възприемане образи. А другото е дворцово. В това време имаме обособяване на Търновската иконописна школа. Ето един пример на българската иконопис. Тогава Богородица Катефигиец и Йоан Богослав от Погамовски манастир от края на 14 век. Известен иконописец е преподобния Пимен Зографски, който е творил в 16 век. Негово дело са стенописите в Курилски манастир. Възраждането носи едно обновляване в иконописния стил, който е доста близък до народните традиции. Имаме така ярки, жизнерадостни светове, съвременни костюми в персонажите. Имаме често изобразяване на български царе, на български патриарси. Това са на зараждане на историческото мислене и възприемане. Имаме нови възрожденски школи. Ето, например, пример от Самоколската иконописна школа. Представители на тази иконописна школа са рисували и в Рилския манастир. Тоест, тяхно дело са сценописите в съборния храм. Са добре познати и като стил. Слава Богу, тези иконописи биват реставрирани и дори в момента и са много впечатляващи. Така, техният народен, по-лесно вид, който е по-лесно възприеман от хората, изключително много помага в мисията на иконописта, в храмовата иконопис, да просвещава онези, които са неграмотни, онези, които не могат да четат. Тоест, иконата е Евангелие за народа. Освен библейски сюжети, в тези сценописи виждаме и поучителни сюжети. Тоест, тях се получават хората да не ходят при врачки и магиосници, да дават милостиня, да бъдат целомъдрени
Има изображение на мъките на грешниците в рая, неща, които са поучителни и благочестиви. Друга школа е Тревненската иконописна школа. Тя е вече по-живописна. Също така известна школа е Дебърската иконописна школа в сегашна Северна Македония. Какво може да кажем за иконописта в Гърция през това време? Тя се развива в посока подобна на тази, която се развива и българската иконопис. Разбира се, говорим за периода до 19 век. 20-21 век имаме едно обръщане към класическите образци на църковната иконопис, които са по-аскетични, по-схематични, по-удохотворени. Те заместват този живописен, понякога сантиментален, народностен стил. Какво може да кажем за, например, да я наречем общо руска иконопис, разбира се, тук включваме иконописта в Украйна и Беларус. Първите иконописци, които обучават местните художници, разбира се, са гърци, българи. Първи най-забележителен автор е Теофан Грек по името му. Ясно, че той е грък. Той работи в края на 14 век, една забележителна икона на Божията майка, милуеща. В 12-13 век започва да се зараждат национални традиции в руската иконопис. Обособяват се центрове Новгород, Псков, Москва, които имат свой характерен стил. Сред забележителните руски иконописци е преподобни Андрей Рублев. Това е образа на Спасителя от иконостас на Звенигородския манастир. От най-известните негови произведения. Изключително изящно и аскетично същевременно. За съжаление, както говорихме и в беседите ни за музиката, след времето на Петър I започва едно обръщане към западните стилове на изобразително изкуство, западната иконография, което се отразява вече в творчеството на известния иконописец Симон Ушаков. Ето вече негов спасител, рисуван в края на 17 век. Симон Ушаков, неговото творчество е един преход към едно чисто западно влияние вече, т.е. навлизане на бароковото изкуство в Русия. И църквите започват да се изграждат като архитектура, бароково и иконопис. Навлиза академичния стил в руската иконопис, който е владеещ 18-19 век. В началото на 20 век с започването с опитите, които се оказват успешни на реставрация на древни икони, така за руското общество се откриват образци на древна иконопис, на древна руска иконопис, които до тогава са били толкова потъмнени от пребиваването си в храмове, че почти не било невъзможно те да бъдат възприемани в пълнота.
Това е ренесанса на руската, т.е. на възраждане, да не използвате думата ренесанс, е така друга конотация. На възраждането на интереса към традиционната руска иконопис от 14, 15, 16 век. Разбира се, в наше време, в всички православни страни, имаме различни иконописни школи, които работят в различни стилове. Работят както в традиционни, средновековни стилове, така и в по-живописни академични стилове. И имат големи успехи. В Русия, специално в Троица църкви, в Московската духовна академия има много сериозна катедра по църковна живопис, т.е. там излизат много добре подготвени, академично добре подготвени иконописци. Това е, което бях приготвил да ви разкажа и да ви покажа, що се касае до историята на иконографията, иконописта. За следващата ни среща съм планирал да ви говоря за непосредствената техника на рисуване на икони върху дърво, т.е. какви са етапите при рисуването на икони върху дърво. Т.е. подготовка на основата, подготовка на боите и нанасянето на различните слоеве. Освен това, ако успея да се подготвя, мисля да говоря за вече нашата традиция иконографска на нашата църква, Българската православна старосилна църква, която се отразява в княжеската иконописна школа и в стенописите на катедралния храм. То ще говори за композицията на стенописите на катедралния храм, замисъла и изображението. Моля? Да, хубав въпрос. Това е... Следващата среща ще с Божията помощ след 2 седмици, в четвъртък, пак в същото време, 18:30. Ако имате някакви въпроси, може сега да ги зададете, можете да пишете на адреса на официалния сайт. Ще се подготвя, ще отговоря следващия път.